Здравейте, приятели! Днешното видео е много специално за мен, защото в него участва и моят син Брайан, който вече е на 6 месеца. Много от вас ме помолиха да направя това видео, в което да ви го покажа и да разкажа малко повече за това, какво всъщност се случва с него, как се е променил през последните месеци, както се е родил. Както виждате, той е малко уморен, не иска да гледа към камерата. Мама, кажи здравей! Кажи здравей, мамо. Я гледай. Да, по някое време може и да ви удостои с усмивка, но в момента играчките около нас са малко по-интересни. Най-важното нещо, с което искам да започна и най-голямата промяна, която се случи, когато той стана на 6 месеца, по-точно малко преди да стане на 6 месеца, е факта, че вече си имаме зъбче. Избимо първото зъбче, като второто е на път. Много се вълнувах, когато това се случи, защото е голяма промяна. Аз съм кърмеща майка и да се притеснява как ще получат нещата с храненията, но за сега всичко върви добре. Постоянно издава някакви звуци, пее си по някакъв негов начин. Все още не казва истински думи, има доста време до тогава, но ето това е може би един пример за начина, по който си говори. Много е комуникативен, много е усмихнат, постоянно иска да си играе с кучето ни. Просто е толкова пленен от нашото куче, когато го види, всичко около него замръзва и изчезва и единственото, което иска е да си играе. Още от четвъртия месец започна да се върти от гръб на корем, но имаше проблем да се върта обратно, но вече го няма този проблем. Така понякога го помързява и като се обърне по корем, почва да реве и чака някой да си го обърне обратно. Но ако наистина го оставя така за 5 минути, например да се побори сам, няма проблем да се обърне. Най-интересното е, че когато е в леглото, си се обръща без абсолютно никаква трудност, но когато е на земята, може би защото знае, че сме около него, така не си дава много зор. Нещо, което исках да споделя също, което много от вас ме попитаха е начина, по който спи. Той спи по корем, колкото и да е противопоказно, не е по мое желание, а по негово, тъй като още от четвъртия месец той започна да се върти сам. И в момента, в който разбра, че може да се спи по корем, тотално отказа всякакво спане по гръб. Поради тази причина първите 3-4 дни се опитвах постоянно, той се обърне, аз го обърна. Той се обърне, аз го обърна, но с неговия педиатър ми препоръча и му посъветва, че щом има силата да се върти и щом желая да спи по корем, няма общо дето какво да направя, трябва да се предам. Това беше първата битка, която загубих срещу него. Предполагам, че още много битки ще загубвам, защото колкото и да са малки дечицата, те понякога са доста вироглави, когато решат, че искат да направят нещо. Няма сила на този свят, която да ги спре. Друго интересно нещо е, че започнахме с захранването. Започнахме преди около 4-5 дни, пак по препоръка на нашия педиатър, като той проявяваше интерес, когато ние се хранехме, постоянно искаше да опита да хване това, което ние едем. Тя прецени, че може да опитаме с буквално половин чайна лъжичка пюре. Започнахме с авокадо и да видим той как ще реагира. Той просто изпадна в екстаз в момента, в който опита храната и не спираше да издава звуци и да си подава ръцете, че иска още. Старая се и имам такава идея на цялото това захранване да става много плавно. Не искам да... Да, мам. Не искам да го насилвам, не искам да насилвам нещата. По принцип... Да, добре. По принцип идеята ми и желанието ми беше да изчакам до момента, в който прехвърли вече 6-те месеца, но тъй като педиатърката ни препоръча и така обсъдихме с нея, реших, че дали една седмица по-рано или по-късно наистина няма значение, а и когато му дадох вече храната, видях, че той наистина е готов. Относно храненето, много от вас също се интересуваха дали спи през нощта, дали го кърмя, дали е на... Не знам как се нарича на български, тук наричат това
не кърменето, ами другото, формула. Храненето с адаптирано мляко или не знам как се нарича. Аз го кърмя само и единствено кърма, не съм му давала адаптирано мляко до сега. По принцип искам да го кърма колкото се може повече. Не знам сега как ще се развият нещата с зъбките, защото за сега положението е поносимо с грискането, но не знам, когато пораснат малко повече. Да, мамо много обича да си яде краката, както виждате, това не е много подходящо мамо за видео. Много е трудно да снимам видео с него, защото много се разконцентрирам. Може би поради причината, че той е само единствено на карма, до сега не е спал нито една нощ напълно. Слагаме го около 8 часа вечерта да спи и спи някъде до към 4 сутринта, след което се събужда за едно бързо хапване и след това спи до към 7:30. За мен за сега това е удобен вариант. Разбира се, че си мечтая за момента, в който най-накрая ще мога да си легна, примерно в 10 и да се събуда сутринта в 7:30, защото малко или много разкъсания сън е така доста тежко нещо, когато се натрупа, но това да си майка и аз се наслаждавам на всеки един момент от това. Относно размерите му на дрехи, все още носи дрехите от 4 до 6 месеца, които тук са 68 номер. Предполагам, че те са стандартни за всички европейски страни. Но тъй като вече започнах да му купувам дрехи за летния сезон, започнах да ги купувам с един размер по-голям, 74, които са от 6 до 9 месеца. Общо взето, това са промените, които се случиха с него за тези 6 месеца. Много от вас ме питаха защо в началото не снимах клипове с него. Първо, че той беше доста малък и не се чувствах много комфортно. Не смятах, че ще издържи като цяло да на целият този процес по снимане. Както виждате, той сега не е много запален по идеята, но първите 3 месеца имахме много тежки колики, които слава Богу преминаха. И ако искате да направя специално видео за това, кои бяха нещата, които ни помогнаха да се справим с коликите, защото знам, че е доста често срещан проблем, особено при момченцата, ми оставете коментар по-долу. Мамо! Имаме майстори, които ни правят покрива в момента и той при всяко тупкане има чувство, че иска да им отговори. Да, мама. И да им каже как не обича да снима видеа или обича. От вас им беше интересно дали съм се възстановила след раждането, как се чувствам. Ако трябва да съм честна, първите така 2 месеца бяха доста тежки за мен. Бях много недоспала, много изморена, неговите колики просто ме довършваха като цяло. Това, че той беше много неспокоен, разбира се, влияеше и на мен, но сега нещата са много по-различни. Просто прекрасно чувство да бъдеш майка и го пожелавам на всеки един човек. Относно килогамите, също много от вас се опитаха дали съм отслабнала. Да, вече съм същите килограми, които бях преди да забременея. По време на бременността качих 17 килограма, което си беше така бая за мен. Бях станала огромна. Хората си мислеха накрая, че нося близнаци. Но слава Богу, вече съм същите килограми, които бях и преди. Не съм спазвала абсолютно никакви диети, просто защото кърмех и знаете, че като кърмиш, няма как да спазваш никакви диети. След четвъртия месец започнах и да тренирам, просто тогава се почувствах наистина готова и така имах сили за движение. Наистина тренировките ми помогнаха адски много. Ако искате да разберете коя е програмата, която правя, ще оставя линк по-долу към видеото, в което обяснявам малко повече за нещата и линк към тази програма, която може да свалите за 7 дни безплатно. Имам проблем с косопада. Ако някой от вас, предполагам, че всяка от вас, която е имала дете, след раждането се е сблъсквала с този проблем, но при мен е просто в страшни количества пада косата. Слава Богу, че имам гъста коса и по никакъв начин
това не повлиява на начина по който изглежда, но просто цялата къща е зарината с косми, което е адски дразнещо. Ако имате някаква идея как може да се справя с този проблем и някакъв съвет за продукт, който сте използвали или за някаква домашна маска, ще се радвам да ми оставите коментар по-долу. Общо взето, това са нещата, които исках да ви кажа. Надявам се видеото да ви е било интересно. За първи път снимам видео с него и ми е доста превъзбудено, притеснено. Не мога да се концентрирам, не знам. Имах 1500 неща, които исках да ви кажа. Не знам дали ги казах всичките. Но следващия месец, на 7-месечния му апдейт, ако съм забравила нещо, ще го спомена тогава. Споделете ми в коментарите по-долу дали ви харесва такъв тип видеа. Знам, че са така доста по-различно от тези, които по принцип правя, но тъй като канала ми расте заедно с мен и се променя заедно с мен, сметнах, че е редно да ви споделя и нещо, което в момента е много голяма част, може би най-голямата част от живота ми, а именно това да бъда майка. Благодаря ви, че гледате моите клипове. Ако не сте абонирани, абонирайте се, нали мамо? Абонирайте се и очаквайте другата седмица още нови интересни неща. До скоро! Чао!